опори на торса. Затвора името Космос татуират си по торса. Ще ви съборим отборът и ще го заровим в двора си. На мафията крадем джойнта от лаборатории. Без самоирония да зяпат космоса. Има опашки пред обсерватории. Просто или съм в шесто чувство, става студено. Уж ме няма, пак гледаш трещено. Дните ти са нишки на моето вредено. Мишки на бюрото пред топа гледа смутено. Ясно съм и викат имам протон ракета. Демодета изхвърлям в коша като стара дискета. Няма загадки, това не е среднощен мист. Време е за пълна чистка плюс мощен взрив. Ако не е скръм и да стрясах след го първак. Нося козунак, будя муми от саркофаг. Клишета чупим като шишета. Ръпета са мишлета, търкат си вътре в гишето. Хви сте в стъци, пълни къръци, бълъци. Вижда патрулка и викам гъци, гъци. Рапа ви се тътри, в офиса кънтри, бънчи. Скок, после бяш да убиеш скуката бъчви. Превъзходна форма за премахване на норми. Строфите аморфни, стават замок за почви, торфни. Космос, чакаш си реда за телескопа. Снимат ме за бекграунда си на десктопа. Не може да ме догоните, хопа ми извън само ежедневна тропа. Как си във всяка джобим те, докато си правиш на хамака дрямка.